Господина излезе от прозорца в нетрезво състояние. Каза, че сега ще извади пистолета и ще гръмне всичките, които сме долу. Псуваше нецензурно, млъкни. Псуваше нецензурно, от което след няколко минути детето беше провесено от прозорца, господин Игнатов. И това го видяхме всички. Аз ви говоря истината. Детето беше провесено през прозорца. Опеле. И отзад беше насърчавано да ни обижда с думите, с които на Симеонов е речника за обращение към нас, които си искат парите, които той дължи. Мале. Жал Бена Тенасова. Здравейте, може ли за момент? А как трака нафтата? Момент. Жоро Игнатов, съм от съдебен спор. С нас се свързаха вашите съседи Ваня Колева и Симеон Симеонов. Гайс, този според вас с какво се занимава? Рон Гансърсон ли? Учител? Много добре. Учител по философия? Добре. Продавач в цветарски магазин? Добре. Юрист? Гледач? Сервитьор? Докторче? Благодаря ви, чат. Изглежда много криминален обаче. Които живеят на семейни начала. Те твърдят, че са се конфронтирали с вас на събрание на етажната собственост и вие сте се заканили, че ще подадете сигнал до отдел за крило на детето за детето, което тази госпожа отглеждала като свое. Той е нейн племенник. А така, русата перука заплела интригата. И сте ги наклеветили, подала сте неверен сигнал, че детето е в риск. Така ли е? Не е така. Не е така. Такава закана отправила ли сте? Не. Че ще подадете сигнал до отдел за крило на детето. Какво каза госпожата Насова? Имала връзки, че ще ми взема детето. Имала връзки в закрилата да ми взема детето. Така каза. Значи, господин Игнатов, първо се позовете на сигналите, които са подадени в закрила на детето от живущите. Не от вас. Не, господин Игнатов. Значи, никоя една институция не може да каже, че аз съм подала сигнал. Това е първото. Анонимни ли са? Подава си анонимни сигнали, защото има много голяма разлика между аз не съм подала сигнал и нито една институция не може да каже, че съм подала сигнал. Второто нещо. Има свидетели, които... Вие по смисъла на закона сте длъжна да подадете сигнал, ако има дете в риск. Въпросът дали детето е в риск или вие сте си измислили? Аз не мога да си измисля нито пък хората, които са подали това като достоверна информация и като свидетели. Значи за мен първо трябва да отидете в закрила на детето. Второ, тъй като претен... Гледай как учи Жоро как да си върши работата. Между другото, тази много контролира ситуацията в момента. Тази знае какво прави. Вижте как е застанала несиметрично. Отпусната е. Говори бавно. Ясно. С хубава дикция. Добре артикулирана. Тази е много отракана. Тази, гарантиран ви чат, е много отракана жена. Си са към вас насочени, за това е коректно вас да попитам. Защото аз в момента това го тълкувам като клевета и ще се обърна към съответната институция. Второ, има заведена преписка в прокуратура от живущите във входа срещу лицето Симеон Симеонов, което на общо събрание на входа заплаши всичките, които бяхме долу в нетрезно състояние, че ще ни гръмне с пистолета. Еми да се сезира прокуратурата, няма как да се сезира прокуратурата. Стояхме долу 9 човека, които се подписаха на това като сигнал в районна прокуратура Асеновград. В момента се води преписка със свидетели, всичките, които са били свидетели. Асеновград. Чат, искате ли да пробвам да геогес на тази локация? Не гарантирам, че ще успея, но мисля, че знам достатъчно. Ай! Ето го. Ето е караулката, пред която са застанали. Ето го завоя. Ето го този блок тука. Червения стълб и кривото дърво. Те не се виждат хубаво тука, но ето тези. Виждате ли ги? Как са на такова? Намерихме го, чат! Намерихме го! Ето го този високия блок тука. Вижда се. Този жълтия блок. Обаче тука... Тука няма Street View. Много. Но ето това е този блок с тези витрини долу. Но тук не се вижда, защото то технически ето до тук се вижда. Ето до тук се вижда в кадър. С цокала долу.
И с отново бордюрите, които са такова ни. Най-добрия е на тази игра. Добре, доволен съм, че го намерих това. Доволен съм, че го намерих. В момента ни разпитват. Да го попитаме и господин Симеонов, такова изявление чакай, правил ли сте? Добре, а като каза, че ти ми замесиш детето, аз казах, откъде на къде ти ще ми, откъде на къде ще ми месиш детето? Кой ви каза? Аз съм на тези. Тези думи изрекал ли сте ги, че ще гръмнете съседите си? Аз го казах, когато тя да заплаши с детето. Ойс, както ви казах, Рон Гансърсон ли? Този като го видите, знаете. Не говорете глупости. Подадена жалба от съседите, живущи, че на общо събрание господин Симеон Симеонов точно е описано как се е стекло събранието. Ваня и Симеон ми казаха, че сте се скарали на събранието, защото вие сте искали неоснователно от тях 1000 лева за консумативи. Не говори. Значи, първо разберете и двете страни и тогава се... Това правя. Това правя. Да, нали вие сте другата страна? Репортаж. Аз не съм другата страна. Напротив, в техните представи сте. Ами аз мога да си остана винаги в техните представи. Трябваше първо да се консултирате с районна прокуратура. Искате ли да не ме съветвате начина по който си върша работа? Ето го, Павър стръгава, започва чат. Тя му казва как да си върши работата, той отвръща. Ето го. Трябваше първо да се консултирате с районна прокуратура. Искате ли да не ме съветвате начина по който си върша работа? Какви са вашите впечатления? Ваня, как се е грижила за 4-годишния племенник, когато тя отглежда от самото му раждане? Детето приема Ваня за майка, Симеон Симеонов за баща. Сигнала не е само от мене. Сигнал... Тоест и от вас. Защото преди малко останах с впечатление, че вие не сте подавали сигнал. Господин Игнатов, в закрила на... Не, не, Жоро, това, което тя каза е, че няма институция, която ще ти каже, че тя е подала сигнал. Детето, всеки един гражданин с гражданско съзнание, когато види неправомерни грижи към дете, употребявани, т.е. детето стои долу на стълбите, господин Симеонов го е заключил и е горе пиян, детето е бито отпред... пред автогара от господин Симеонов. Това е от друг свидетел. Лицето, което живее под тях, казва, че детето непрекъснато пищи и е тормозено. Това не са мои думи. Това са думи на свидетели. А вие лично какво сте виждали нередно, притеснително? Аз намерих лично детето миналата Коледа долу. На Коледа? Моля! Минус 12 градуса температура, не тази. По-миналата Коледа беше... То чакахте една година. Защо чаках? А защо вие не си поехте функциите? Защото аз нямам пророчески заложби да знам къде какво се случва. Но ако видя такава нередност, в началото на разговора не случайно ви казах, че и по смисъла на закона всеки гражданин е дължен да сигнализира съответната институция, дали ще бъде полиция или отдел за крило на детето, когато... Жоро, пак е надигра, да ева. Жоро, пак е надигра. Гледайте колко насрано гледа в момента. Жоро, я унищожи пак и тази. Ако види дете в риск и ако вие сте видели преди една година дете по бельо при минус 12 градуса, защо чакахте една година, за да не сигнализирате компетентните органи? След това многократно лицата съм ги виждала. Попитах ли те откъде е това дете? Попитах те. Ти каза на брат ми. И аз ти казах, моля ти се, Ваня, намерих детето долу на стълбите. Кога ще? Казах ли ти го? Казах ти го. Каза, обаче ни е било голо и босо. Моля ти се, вземи мерки. Детето, ти не знаеш. Ти ходиш на работа. Той е пиян горе. Ти не си присъствала и не знаеш детето как е намерено долу на стълбите, разбираш ли? Кой е пиян? Кой е пиян? Обаче вижте, тази видя, че не мога да се оправи с Жоро и започна да се заяжда с ниско поставената женица в йерархията. Жоро ги е бе без хуй! Това е най-хубавото изказване, което съм чел от много време. Жоро ги е бе без хуй! Теб те няма, ти физически отсъстваш. Когато теб те няма физически, ти даже не знаеш, че в събота съпруга ти е срещнал майка ми на стълбите и е заплашвал, че ще умре тя и дъщеря й като кучета, защото сме ви взели детето. Той ги е проклел, Симеон Симеонов, не отричате. Аз ги проклея. Господ, казах, Господ ще ме накажи. Над нас и на... Попаля, този колко е пиян. Всички хора, които са свидетели и има подадена жалба, и аз смятам, че един районен прокурор няма да тръгне да разглежда това, което е написано от толкова много свидетели, добре, които живущите в входа са 15. Госпожо Атанасова, но на мен наистина ми се разминават и размиват нещата.
Конкретният повод вие да се обърнете към отдел за крила на детето, дали е станал след като сте се конфронтирали на събранието, че Ваня и Симеон дължат пари? Не, преди това. Не, господин Игнатов, след многократно предупреждаване. Може ли този микрофон да не ми го пусти така в устата? Трябва да е достатъчно близо до устата ви, за да се чува. Просто в момента не се чувствам комфортно така, както налетяхте. Далеч от мисълта, че при тях диалога е протекал по същия начин. Така. Осъзнавате ли, че представлявате заплаха за 4-годишното дете? Не. Няма заплат. Топале, тия наистина не трябва да гледат дете. Само като ги видиш как изглеждат, все едно са издробили всичките кристали на света и са изпушили целия крек, копале. Е така, смисъл, тези изглеждат като тежък white trash, като тежки наркомани. 46-тицата, вижте колко тъжно седи отзад с четирите си врати и сивия си цвят. Ужас. Заплаха, детето го гледаме като повече от нас. Каква е причината вие да се грижите за детето по ваш си начин от самото му раждане? Детето е на вашия брат, който е баща на детето? Да. Той защо не го отглежда? Защото има крави. И кравите са му по-важни от детето, това ми казвате в момента. Не. Е как не, вие това казахте? Той има крави, затова не гледа детето. Има крави! Не за това. Той се такова грижи. Той се грижи за детето. А майката къде е? Майката е неизвестна. Майката е неизвестна! А майката къде е? Майката е неизвестна. Как? Отдекна, век! Как майката е неизвестна, бе? Попеле, не! Това е невъзможно! Неизвестна. Това, което каза госпожа Атанасова, тя на което е ставала свидетел, други съседи, че детето е било бито от господин Симеонов, вярно ли? Не. Не е имало свидетели, но дали се е случвало? Не се е случило. Никога не се е случило. Да е бито детето. Употребявате ли алкохол? Не, употребявам обаче вечерта някой път. Не винаги. Питам ви, за да разбера дали проявявате агресия, никога, за която не си спомняте. Никога агресия няма. Жоро, как майката е неизвестна? Питай ги. Няма агресия. Аз ако проявявам агресия, майка и нямаше да гледам. Госпожо Атанасова, а разговаряли ли сте вие лично с детето? Питала ли сте го? Не. Дали е бито и тормозено? Когато беше на стълбите, да. Го попитах, какво правиш тук? Опа, я чакайте само секунда. Ето го! Да няма спор! Да не кажете, някой да не каже, че не е съгласен! Ето, сградите, оградата! Да не кажете, че не е това мястото! Ето ги тия две къщички хубави! Ето ги едната, другата! Ето, няма грешка, пешеходната пътека отзад, топа не се вижда, вагаджията е спрел. Детето каза, то между другото имаше някакъв дефект в устата, т.е. не може добре членоразделно да изговаря думите. Детето има дефект в устата. Няма да лъжиш. Не лъжа. Няма да лъжиш. Така, не лъжа. Не лъжа. Поне го виждали ли сте следи от насилие? Да продължа ли или да ги слушаме? Слушам ли? Ами насочете и малко към тях камерата, защото са много атрактивни. Тази обаче е много отрака на лелята. Кефи ме. Какво трябва да види камерата? Ами камерата трябва да види, че вие оставате двама човека в момента да ме нападат. Без ви не се чувствайте нападена. Аз разговарям с вас. И не бих позволил някой да ви напада и в мое присъствие, в присъствието на ваш приятел. Трябваше да се обърнете към закрила на детето. Това и ще направим. Отнемане на дете не са мои права. Мои граждански права и на останалите... Безспорно, госпожо Атанасова, тук говорим хора, дали сте подали фалшив сигнал. Да. Каквито са упреците към вас, да. Това изясняваме. Не съм подала фалшив сигнал. След като институция като закрила на детето от това, което е подадено от свидетели, не от мен. Чат. Току-що се замислих нещо. Току-що си дадох сметка, че геогеснах точна локация в 50-хиляден град, в който не съм бил никога, по статичен кадър, без дори да знам коя посока е север. Това е actually insane като умение. Това е много полезно умение. Аз винаги го гледам от гледна точка на геогесър, нали, играта. Но actually това е много полезно умение. Доста ти бърза, да. Ало, не е хубаво да се завижда. Педро! Не от мен. Аз ги молих. Три пъти лично я попитах и казах, не дей така, ще извикаме закрила на детето. Тя каза, те са били. Добре, те са били.
на въпросното събрание да ви обясня какво стана. Има преписка в прокуратурата, може да отидете и да се консултирате. Има написано, ако искате, имам и копия от живущите, които ще ви кажат същото. Започна събранието, започнахме да говорим, че има хора, които са длъжници. Тя беше долу с детето. Ваня визирате? Да, Ваня визирам. Тя беше долу. Не мога да видя от камерата как е застанала, обаче започна да изстава некомфортно около Жоро Игнатов. Личи си, че почна да изстава некомфортно. В началото беше много отворена, Жоро я сдъвка и я изплю и тя вече не е толкова отворена. ...с детенцето. И когато се повдигна темата, че те от колко години са длъжници и не са си плащали таксата за входа, и казахме, до края на декември правим каквото правим и оттам нататък всички длъжници ще се вземат мерки и ще се дадат чрез частен домоуправител. Дадат на съда, за да може да се върнат тези задължения. Ваня и Симеон, какво задължение имат към етажната собственост? Колко пари дължат? 790 милиона лева. Приблизително. Мога да ви кажа, мисля, че са някъде за 5-6 години, не знам. А каква е сумата? Мога да ви кажа, аз не съм... Не плащат, защото нямат пари или защото нямат желание? Не искат. Да, не искат. Какви са вашите впечатления? Те имат ли средства да се грижат за детето, да го отглеждат? Господин Игнатов, доколкото знам, когато вземем дете за отглеждане, ние трябва административно и правово да уредим статуса. Аз така е. Не мога да... Случай той не е уреден. Но аз ви питам, какви са вашите впечатления? Да. Имат ли пари детето физически да се отглежда и оцелява? Не мога да ви кажа, защото тези лица, откакто живея аз там, има хора, които живеят от дълго време, те нямат регламентирана трудова заетост. Така, доколкото знам, лицата ходят на частно, на къра и така нататък. На частно, на къра. Може тая женица да ходи и на кура. Знаете ли, госпожо Атанасова, тяхното обяснение, че вие работите в бюро по труда, много от съседите ползват вашите услуги и вие сте ги принудили да дадат грешни показания. Значи това са... Ето, чуйте го. Точно така. И вашия коментар. Значи, моя коментар, първо, това е клевета. Да, аз работя в бюрото по труда. Нито един от моите съседи не е регистриран в бюрото по труда. Господин Игнатов, може да поискате справка чрез... Те са само бизнесмени и тези двама дилери. Тоест, дилери-проститутка комбо. Моя началник, който е, няма ми такъв съсед, който е регистриран в бюрото. Категорична сте, че не използвате служебното си положение за разчистване на лични сметки. Няма нищо общо, разбирате ли, аз не мога да... Тяхната логика е такава. Ама добре, те могат да си имат логика. Ти си имаш логика. Ти си имаш логика, викат, майко. В момента това, което ме питате, изобщо обмислите ли го? Това, то трябва да обмислям едно тяхно твърдение. Това е тяхно директно твърдение. Искате ли да се успокоите? Не ми подвиквайте. Жоро, ти си много нагъл. По много гаден начин. Ама Жоро, забелязвали ли сте, че Жоро използва различни механизми, манипулативни, за да установи контрол върху различен тир събеседници? Копале, Жоро много ги работи. Много, много обичам да се конфронтирам с такива хора, дето много могат да ме работят. Това ми е любимото, защото аз много мога да работя хората, като говоря с тях. Четири човека, които живеят в хода, са дали показания. Никого не съм накарала. Аз не живея под тях. Или аз не живея на трети и на четвърти етаж, за да чувам това, което те са чули. Аз съм казала, което съм видяла. Друг човек, който изобщо не живее, е казал какво е видял. Хората ги познават в целия град. Направило им е впечатление, че изведнъж се появява някакво дете. Че това дете върви... Те казват, че се грижат за него от самото му раждане. А според вас, от колко време детето е в тяхното семейство? 2 години? Там, разбирате ли? Аз не ги следя, аз не съм цял ден. Но след като се виждат и ни неправомерни родителски грижи, вие с гражданска позиция сте длъжен първи, втори път, направете като забележка, предупредете ги. Не съм заплашвала. И след като тя се качи горе... Така, много е лошо да повишаваш тон. Мисля, тя не повишава тон. Тя е афектирана, но си лечи.
без да се доустанови контакта, ще си платят ли таксите или няма да си платят. Аз нито съм домоуправител, нито съм касиер. Всички се обърнаха към тях. Господина излезе от прозорца в нетрезво състояние. Каза, че сега ще извади пистолета и ще гръмне всичките, които сме долу. Псуваше нецензурно млъкни, псуваше нецензурно, от което след няколко минути детето беше провесено от прозорца, господин Игнатов, и това го видяхме всички. Аз ви говоря истината. Детето беше провесено през прозорца. Опеле. И отзад беше насърчавано да ни обижда с думите, с които на Симеонов е решника за обращение към нас, които си искат парите, които той дължи. Затова има подадена жалба в прокуратурата. Кой го е държал детето през прозорец? А кой го е държал, аз не мога да кажа. И видяхте само детето провесено. Не само аз, всичките там, които бяхме. Не видяхте кой го държи, това ми е въпрос. Ами явно някой го е държал, щом ни е паднало. Но... Мале. Аз съм далеч от мисълта, че това дете, което отглежда те с такива грижи, може на 4 години да обижда големи хора, които са долу. Ей, леле, на майка ти се разходи цялото гето. Леле. Поред вас нормално ли е това? Е, извинете, точно тогава на събранието всеки каза, дайте ще викнем 112. Аз казах, не дейте, няма смисъл сега. Той е пиян, не дейте. Но детето посещава детска градина. Ако беше в такъв окаян вид, може би учителките в детската градина са щели да го видят. Ами обадете се към закрила. Това ще направим. Имате ли пистолет? Нямам никакъв пистолет. Нямам пистолет. Не. Нямам. То 100% има незаконен газов пистолет, гарантирам. 100% има незаконен газов пистолет. Други упрек на господин Симеонов към вас е, че вашият приятел, може би този господин визира, ви още не знаете какво ще кажа. До тук, което чувате, е клевета, да. Че ваш приятел се е заканвал с физическа саморазправа. Чирука. Беше с приятел. Да. Това момче няма нищо общо. Това момче... Чирука дойде на заплаши. По какъв начин бяхте заплашени? Не се занимавайте с нея, защото щял да наби. Ще бълте пъмбика, ще умрете. Няма да мешиш. Дадени два сигнала на 112. Лицата вечерта след, аз не знаех, че тогава закрила детето, са дошли и са взели детето. Вечерта не ме интересува това. Обяснявам, сега ще ме изслушаш. Вечерта имам свидетел, за което... Добре ги респектира обаче, добре ги респектира каката. Също. Само на Жоро Игнатов намира тая номера. Е написано в прокуратурата, който не е регистриран в работата, където работа. Жената е пенсионер. Дойдоха за физическа саморазправа с мен. При тази физическа саморазправа, господин Игнатов, жената чу скандала, дойди и възпря, понеже господина беше на 200 пала над нея, се хвърлиха върху мене за физическа саморазправа. Следващия път, на следващия, има записано от 112. Нито е страм, нито е страм това, което направи. Леле, бал си е майката. Някъде... Никъде има. Всичко е в прокуратурата. Леле. Подадения сигнал по никакъв начин не доказва достоверността. Тоест всеки може да подаде сигнал, друг е въпрос доколко е достоверен. Има свидетел. Копеле. Има свидетел, господин. Така, втори сигнал има подаден на следващия ден, понеже в ключалката си бях намерила памук натъпкан вътре на следващия ден. И госпожата, както стоях на тераста, идваше към тераста, за да мини до блока. И аз си казах, Ваня, молец се, предупреди мъжа си да престани да вреди по всякакъв, по всякакъв начин. Натъпкал е памук в ключалката. Мале, това каква мизерия е. Позирате, че памука във вашата ключалка е тяхно дело. Еми, естествено, при тези закани предната вечер, кой ще е според вас? Така, от което тя каза, ти ще умреш като куче. Същите думи, Ваня. Господин Игнатов, с свидетел на 4 януари, който си е написал обяснение, са били казани от господин Симеонов на възрастната ми майка на 78 години, която е с телк,
която е с тел и има свидетел, думите са били на стълбите. Попале, аз се надях да има и част от репортажа, който е при закрила на детето. Щеше много да ми хареса, ако част от репортажа е при закрила на детето, ама уви, май няма да бъде. Ти и дъщеря ти ще умрете като кучета. Ти ще видиш, бил си отново пиян, млъкни. Ти ще видиш, аз имам брат в София, ти ще видиш какво ще направим. Чап, вие всички имате един брат в София. Да знаете, ако некога има някакъв проблем, кажете им, че имате брат в София. Да се знае. Излязла е жената и ги е чула всичките тези глупости. Значи не може да получавам непрекъснато тези заплахи. Ваня, заплашвал ли сте госпожа Атанасова? Знаеш ли, че сме на хапчета? Въобще. Лечи, че сте на хапчета. Мама и не ви стигат. Ни съм я заплашвала. Знаеш ли, че не мога да спим ние? Знаеш ли, че се разболяхме? Ти на... разболяхме се? Разболяна? Защо прати закрила на детето да ми взема детето? Каква беше причината? А от тия колко са изпушили двамата? Ти прати, ти се обади. Ти се обади. Вижте, госпожо Колева, дори някой да е подал сигнал, тя можеше госпожа Танасова да е подала сигнал, което и направил, но в крайна сметка отдел закрила на детето не подхожда така слепешката да взимат всяко дете, което им се изпречи пред погледа. Тоест, те са достигнали до извода, че детето е в риск. Идват и веднага го взимат. Защото родителите са абдикирали от задълженията. Вие сте и никой на това дете. Специално вие, господин Симеонов, в случая Лелята играе функциите на майка и така. Това, че нямаме документ. Това е цялата работа. Казвате, че от 6 години сте съседи. Той има тежко пиянство. На всяко събрание се влиза в конфликт, защото тя минава, обръща се, казва ми ще платим, всички ще платим, ремонти правихме. Те са абсолютно асоциални спрямо това, което се прави за етажната собственост. Това могат да ви го кажат и комшиите, които живеят във входа. Изведнъж се появява дете. Е, бах ти дебелия котарак. Гледай такъв голям котарак. Мале. По-рано минаха три котки женски. Това е градския бик. Асенов градския бик, дето пресича. Се появява дете. Предполагам, че всеки един за себе си е бил шокиран, защото почваме да се чудим. Закрила на детето, приемно семейство. Нали, в края на краища има наистина хора, които могат да отдадат полагаемите си грижи и нужни грижи за едно дете. И почнахме един на друг да се питаме. Но в края на краища правим се на културни, докато не почнахме да ги виждаме тези неща. Последно ми кажете, колко време се правихте на културни съседите? 2 години. Не си отговаря сам. 2 години, да, предполагам. Това не е ли един прекалено дълъг период от време? Да виждате, че има дете в риск и 2 години да се правите на културни, като щрауси да си заравяте главата. Сега е за това ли ще му обвинявам? Не ви обвинявам. Изяснявам ситуацията. Ами значи, според мен след третото предупреждение, което лично им отправих аз, защото наистина това не е допустимо. Да, очевидно е шефката на блока, между другото. Очевидно е шефката на блока. Ето на стълбите и всъщност на събранието се установи между контакта в съседите, че наистина се чуват и виждат неща, които да кажем аз не съм ги видяла, друг ги е видял, друг ги е чул. И тогава просто всеки каза... На събранието сгубихте пъзела. Да, точно. Не е ли така? Грешно ли? Копале, то отзад защо казва да, точно. Да. Не е ли така? Грешно ли ви разбрах? Точно. Аз ли? Аз ли грешно ви разбрах? Аз ли го сглобих? Всичките съседи. Всичките съседи. Да. Да, сглобиха пъзела. И сега ще бъда обвинявана, че аз чак след 2 години. Ами ви представите ли си това дете, ако още 2 години беше там? Хубаво да проявявате съзнание по отношение на опазване на околната среда. Не да пушите цигари и да се загасите фаса на земята. Ще го взема фаса. Да, сега ще го забравите. Снимате ли, че ще се взема фаса? Ако го вземете, ще го снимаме. Да, снимайте го. А един хубав добър пример. Как не трябва да се замърсяват улиците? Благодаря ви за... Ти какъв си манав, Жоро Игнатов. Как не те е срам да си такъв? Жоро Игнатов, изключително силен. Дайте му чат!